Стани наш абонат. Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Нет Плюс. Сигурни в качеството. 75 души са регистрирани на територията на община Струмяни, заразени с COVID-19 от началото на третата вълна. За 10 от тях се е наложило и хоспитализиране. При по-голямата част от заразените обаче, чието симптоми и състояние не е тежко, лекарите са дали насоки да си стоят вкъщи карантинирани, за да не се създава допълнително напрежение в ситуацията. Това коментира пред нас кметът на община Струмяни Емил Илиев, който стриктно следи ситуацията в общината. За съжаление, както в цялата държава, наблюдаваме в последните дни и седмици завишение на случаите и на заболеваемост с COVID. Имаме вече доста случаи на карантинирани, но отделно имаме и, за съжаление, случаи с летален изход, смъртни случаи. Опитваме се в рамките на за изпълнение на наредбите на Министерството на здравеопазване да превентинираме случаите, за да спазваме мерките, условията в детски градини, училища, социални институции, защитени жилища и домовете, които са на територията на община Струмяни. Надявам се цялостно обстановката да върви към подобрение след тази трета вълна на пандемията. По ваша преценка, спазват ли се мерките тук на територията на общината? Да, слава Богу, за вече тази повече от една година случаи, които са в община Струмяни, хората свикнаха с мерките, има отговорност от тяхна страна. Нямам безконтролно разкарване по населените места, както се случва. Нали, община Струмяни има 21 населени места. Нали, гледаме във всяко едно населено место с подкрепата на местните кметове и институциите да има някакъв ред и контрол на хранителните заведения, ресторанти и игрални зали. Центъра за социална рехабилитация и интеграция има няколко инициативи, свързани точно с мерките, свързани с COVID-19. Разкажете ни малко повече какви са те. Това е една от институциите, които ни подпомага нас като общинско ръководство. Това е дневният център за социална интеграция в община Струмяни. Изключително млад състав. Много съм радостен, че по тяхна инициатива се случва точно това в подкрепа на възрастните хора. Не е тайна, че община Струмяни е с преобладаващо възрастно население, с 21 населени места. Това е едно от нещата, които подпомагат възрастните хора в общината, за да няма безконтролно движение в тази пандемична ситуация. Изпълняваме няколко мерки в това отношение с обаждане на определения телефон в социалния център. Се приемат заявки за изпълнение на рецептурни книжки, рецепти без ради изпълнение на рецепти и, разбира се, всяко едно желание, което е за закупуване на необходими материали, се изпълнява от служителите на дневния център. От Центъра за социална рехабилитация и интеграция в община Струмяни в момента са осигурили и онлайн психологическа консултация, която да помага на всеки, който почувства нужда от това да сподели тревогите си и да получи подкрепа. Кметът на община Струмяни Емил Илиев призовава всички хора да бъдат отговорни към себе си и близките си и да спазват мерките. Стани наш абонат. Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Нет Плюс. Сигурни в качеството.